на самардалата се носят буквално легенди и търсене на най-добрата самардала в цялата страна, в подножието на Балкана, се озовахме всички тук и съвсем не случайно. Имаме звезден шеф-готвач, това е Иван Звездев, който е тук. Нека да го аплодираме много силно. Господин Звездев, при вас с най-голямо удоволствие, само след минути ще имаме възможността да разговаряме. Искам на всички вас да благодаря за участието и присъствието, да ви пожелая много здраве, плодородие и благополучие. Честит празник на всички! Аз като чух тази песен, цяла седмица повтарях Самардала, Самардала. И сега ще разберете защо. Дами, готови ли сте? Едно, две и раз! Самардала, Самардала, ароматен дар, с нея всяко ястие става като цар. Самардала, Самардала, ароматен дар, с нея всяко ястие става като цар. Аплодисменти, дами и господа, когато се бере. Нали така? Задължително сълзи барета. А защо така? Ами защото е много люда и прилича малко на конарски барета. Конарските бари са страшна работа. Сега обаче искам да ви представя Радка. Радка, ще може ли да дойдеш малко по-напред, защото самардалата си има и легенда. Всъщност, така председателя ще говорим. Ето това е организаторът, текстописеца и сценаристът на химна на самардалата. Радка, заповядайте и нека да я аплодираме. Сега, самардалата има идол в Конаре. Това е така малко по-надолу от място, където се намираме, но всичко от този дом е изнесено тук, така че искам да ви кажа, ако няма смисъл да ходите сега на две, на три, няколко извлечения, че производите всичко, което правите, да кажете това беше. Преди години, много преди години, когато се е заселило нашето селище тук, хората са започнали в едно гористо място да се градят домове. Изсичали са гората и същевременно от дървения материал са правили своите домове. Така във времето тяхните коне, които са отглеждали, много често са ги пускали на свобода из гората, из Балкана и те са търсили храна естествено. И първото, което ще намирали рано на пролет, това е била нашата самардала. Но тогава не се е казвала така, а те си просто хората са си мислили, че това е една обикновена трева, която животните консумират. Съответно, след като животните я консумират, хората си мислили, че могат и те да я опитат. Опитвайки я, страшно много им допаднала, страшно много им харесала и започнали да я ползват в своето ежедневие, като подправка, като лекарство дори. Заповядайте на този щанд да гледаме и така. Всички идвате ли тук? И така, дами и господа, когато говорим за звездата на кулинарията, за мен е най-голямото удоволствие да ви представя човекът, който ще сготви най-вкусното ястие тук днес. И то ще бъде специално за вас, разбира се, за благотворителната ни кауза, именно за реставриране на купола на камбанарията на църквата, която е с културно и национално значение. Господин Звездев, първо, добре дошли! Може ли да ви бъде така? Добре дошли! И всички чакаме да разберем какво ще сътворите. Най-новата рецепта на България. Булгур по конарски. Оригинално. Само че с пиле. Така. С гръм и трясък. Започваме фестивала, празника, който наистина е много интересен. Какво да кажа за моето ястие? Само хубави неща, изпитана рецепта. Сега, някога булгур е бил ориза на българина, но с времето, по незнайни причини, ориза го измества, но все пак в старата кухня на Великден без агне с булгур не може, както и без самардала, само че в този район. И булгур какво представлява за по-младите да кажа? Това е всъщност жито, което се сварява, счуква се и се суши. Или първо се суши, после се счуква и така хората го запазват за през зимата. И с булгур се готви всичко. Манджи, готвят се чорби, пълнят се чушки, сарми. Също така се правят баници. Баницата, тракийската баница с булгури сирене е много популярна.
В Тракия също така правят и плакеда, така наречена. Тя пък е сладка баница с булгур. А нашето ястие е с булгур, пилешко месо. Някога се е правило с кокошка. Кокошката като се свари с много ароматни зеленчуци, комитво, моркови, целина, сушени чушки. Като се свари кокошката, този бульон се използва за булгура и така става много истинско, много хубаво това ядене. Ние тук на площадния вариант малко по по-различен начин подхождаме и обогатяваме ястието и с малко тиквичка. Още не е сезона, но пък вече искаме да е топлото време, да дойде лятото, реколтата. Също така подправяме с червен пипер. Рецептите, между другото, ги има много грижливо написани, обаче не знам къде ги сложим. Цял кашон сме направили с свитъчета, които трябва по някакъв начин да видим как можем да ги раздадем. Сега, ето тук, я вземете кашона и да почнем да раздаваме на гостите тази рецепта, както съм я приготвил, само че с количество за 4 порции. И така, пилето, мога да ви кажа, една тънкост го мариновам. Ето така. Имаме достатъчно рецепти, много хубаво направени, с снимка, за спомен от празника. Давай напред, докато слушаме Иван Звезда. Така, нека да си вземеме от рецептата. И така, аз пилето го мариновам с малко сушени зеленчуци и с патешка мазнина. Може и с друга мазнина, но с патешко става много хубаво. Когато готвите месо, за да бъде крехко, е хубаво да го посолите и да го оставите да престои поне една вечер. Така става много крехко. И след това, както вече казах, го сваряваме с ароматните зеленчуци, за да направим хубав бульон. Слагаме зързавата, разбира се самардала към края, за да не изчезне вкуса. В някои райони самардалата знаят, че е само за хляб, само че тук се готви на манджи и аз съм съгласен, защото става много, много вкусно и ароматно. Ами, ние след около половин час може би ще сме готови. Булгура се слага към края. 1:2 е съотношението, на една част булгур, 2 части вода, но може и повече, той напъпва и много бързо се готви, става много вкусно. Слагаме и малко риган, една също много полезна билка. Храната трябва да е и полезна, не само да е вкусна, затова билките са много важни. Мога още да говоря, ама да оставя думата и на другите участници. Ами искам да ти кажа, че това беше